развитие на работата на тази съвместна комисия. Здравейте, доцент Кайче. Добро утро, господин Алексиев. Добро утро на всички слушатели на Избре и Зора на радио Благоевград. Темата за спора между Република Северна Македония и България е тема, която позаглъхва на моменти, но винаги е актуална. Още повече, че в последните дни, последната седмица отново така проблеснаха отблясъци от споровете между членовете на комисията. Вие самия излезахте с една изключително любопитна статия, която беше предназначена да отговори на нападките на даже не се смени да казва, че директно, че световният така начин либерален капитализъм приключи, приказките за свободен пазар също приключиха, глобализацията, ще има една много по-различна глобализация, която ще се изразява с това, че вие ще стоите за стопорени там, където сте. Нямаме нужда вече свободно движение на хората, тъй като се окаже, че това е проблем, а ще имате само свободно движение на пари, разбирайте електронни импулси. И в този смисъл и стоки, разбира се. И в този смисъл контрол върху електронните платформи се обявява ключов за новото общество. Тъй като електронните платформи са всъщност бойното поле, в което се осъществяват всички основни преразпределителни процеси, реализират се ресурси или пък напротив се губят ресурси. Ето защо, да речем, по време на COVID-кризата беше за първи път апробирани две техники. Това са техники, разбира се. Първо така, че Brothers, Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it.